Здравейте, приятели! Днес ще караме колело. Нали, ще караме колело и се разхождам. Дано ви е приятно. Айде! Еми хора, сега караме. Ето, да се убедите. Хора, за малко спирам и давам на стоп, че моята приятелка остана отзад. Не, няма да дам пауза. Може да се абонирате на два ни канала. Мой се казва Pro Gaming BG12, а на Еда Шукирева. Така. И сега хора тръгваме. Тук до гората караме ние всъщност. Знам. И да ви е приятно. На Pro Gaming, бе. Хора, искам да ви покажа една богаташка къща. И тук караме се разхождаме. Искам долу лайкове и абонати. Затваряй си устата, ма! И един човек почна да ни дразни и аз му отвърнах. Ай сега обръща, бе. Не, аз обръщам. Хора, за малко спираме. Така. Той ще ми е първия влог, ако не знаете. Само абонати. Ето ютубърката, която снимам през цялото време. Тук е много ветровито, да ви кажа. Хора! Спирам клипа до тук, защото изнесе силен вятър и едва ще снимам. Дано ви е харесал клипа. Това беше от мен. Чао!